Както ви обещахме миналия път, продължаваме по тази много интересна тема. В студиото ни отново е авторът на книгата Петър Дънов Иванга «Пророци и предтечи на Антихриста». Днес така ще продължим повече с философията на Дънов. Нека обаче преди да преминем конкретно към неговото учение, да изясним термини като окултизъм, теософия, за да не сбъркаме с теология, например. Да. Кажете първо, има ли общо между окултизъм и християнство, теософия, теология, за да продължим? Окултизъм всъщност идва от думата скрит, таен. И в този случай може да се търси някаква бледа така връзка, но едно е Божията благодат, която е светлина, тя просвещава. И друго е окултизъм, което може да се намери във всички нехристиянски религии, защото там също се говори за чудеса. Но кой е източника на тези чудеса е въпрос. И отговора не е никак приятен, че това са тъмните сили. Много милиони долари са изследвани, за да се види дали човек има собствени парапсихични способности. И отговорът е отрицателен. Човек няма собствени парапсихични способности. Ако той върши чудеса, то или е с тъмните сили, или е с Бога. Няма средно положение. Тези сили свръхестествени не произхождат от самия него. И затова именно окултизма всъщност е коренно различен от християнството. Окултизма всъщност са демонични феномени, които, разбира се, може да са много смайващи. Ние четем за различни смайващи чудеса в източните религии, но тези чудеса не са с Божията благодат. Не случайно Господ наш Исус Христос говори: никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Будистите чрез него ли са доходили до Бога? Излиза, че те някакъв друг път са намерили за спасение. Ако пък те са намерили, те и другите сигурно религии са намерили те своя собствен път. Какво е теософия? Защото предполагам, ще го използвате този термин. Теософия всъщност започва да се... Това е учение, което идва от гръцките думи Божия мъдрост. Но, както всяко лъжеучение, това е гръмкото название, а всъщност това е пак учение, което коренно противоречи на всяко божествено учение, което ни е преподадено в Божието Слово, в Библията. И за това именно трябва да сме много предпазливи. Нещо може да ни се представя като пълно с мъдрост, но всъщност то ни води в погрешна посока. За жалост, има една поговорка: пътя към ада е послан с добри намерения. Може това малко да се перифразира, че пътя към пропастта е с добри табели покрай него. Небесно царство, нирвана и всякакви други такива прекрасни светли названия, но за съжаление те водят към тъмнината на ада. И аз казвам ад, въпреки че тази дума не е много популярна, но това пак е дума, която е използвал Господ наш Исус Христос. Той иска да ни предпази. Той не иска ние да отиваме там. И той казва: пазете се, не отивайте там. Ето ви пътя, аз съм пътя, аз съм истината и живота. Следвайте ме. И затова именно аз си мисля, че когато предупреждаваш човек да не отива в пропастта, ти не вършиш нищо лошо. Аз, примерно, към всякакви там индуисти или будисти, аз не изпитвам омраза. Напротив, аз ако видя с тях, аз изпитвам истинска любов. И затова към самите тях обаче, не към заблужденията им. В момента много се спекулира с тази толерантност. Да. Толерантност към какво? Към заблужденията ли? Значи, че човек е тръгнал да се хвърля в някоя пропаст и аз съм толерантен и го оставям той да си отиде там. Ами аз, ако съм действително толерантен, аз ще му кажа: брати мой, не отивай там, ти ще погинеш, ще го спра. И това ще е моята любов към него, а не да кажа: бягай, нали, аз съм толерантен, ти си заблуждавай. При Дънов обаче има едно така смесване на нещата, което вероятно е най-опасното. Да. Знаем, че неговия баща е бил свещеник, да. Той преминава така през теологическо образование, завършва методистка семинария. Да. Тоест той е много добре запознат с християнството. Би трябвало да е. Обаче това не е само интелектуално образование. За съжаление, интелектуалното някой път може дори да изкриви малко нещата, ако в човек, в сърцето му няма истинско желание да се приобщи с живия Бог. Бог не е само в буквите, които четем. Той е една жива личност. И ние сме жива личност, и когато има връзката между тези две живи личности, тогава има богообщение. А когато има съприкосновение с интелект и с някакъв текст, това не е всъщност живото богообщение. Така че има разлика между само образованието и истинското общение с Бога. Вероятно точно тук е уловката, точно тук е опасното смесване, защото Дънов говори за Христос, говори за християнство и много от последователите му, аз дори и днес срещам такива, които влизат в християнска книжарница, купуват си християнска литература и те са убедени, че са християни и в същото време са дъновисти.
Да, ами аз ще ви кажа доколко е християнин самия Дънов. Първо той как се отнася към Библията. Това, което е говорил Христос преди 2000 години е било за тогавашните хора, не е за нас. Разбира се, в книгата има цитати, откъде съм го взел това нещо. Може би сега няма смисъл да цитирам точно откъде. Има ги цитатите. Не съм си го измислил аз това, което е казал Дънов. И също, Библията е една книга на миналото. Ами, може ли така да говориш за Божието Слово? Самия Господ Исус Христос говори, че небе и земя ще преминат, а думите му няма да преминат. И също казва, ако някой ме люби, ще спази словото ми, а който ме не люби, няма да не спазва словата ми. От коя категория Дънов? Дали действително Дънов обича Христос? И на други места също той така се обвинява християнството, че било изопачена религия или че е човешка религия. Това, което сега проповядат, не е християнство. То трябва да претърпи преобразование. Или пък ние не се кланяме на никакви религии, защото те са създадени от човека. Христос човек ли е? Кой е Христос според Дънов? Аз мога да кажа Дънов, че не е християнин, защото никъде няма изповядване, че Христос е Бого-човек. Тоест това е Бог, който е приел плът. 2007 година в проучването на БНТ той беше обявен за втория най-велик българин, само единствено след Левски. Да. На какво според вас се дължи тази огромна популярност? Ами, на първо място се дължи на липсата на истински духовни критерии в голяма част от нашите съвременници. И това го казвам с болка, но това е факт. Няма какво да си кривим душите, че ние сме много духовни. Всички ние и свещенослужители дори в това число не сме на висотата, на която трябва да бъдем. И разбира се, има много фактори за това. Много хора сега обичат да сочат с пръст църквите и да казват, ами те всички еди какви си, всички са недостойни. Действително, че ние търпим критика като човеци, но това, което учението на църквата, то е непроменимо. От 2000 години то не се е изменяло. Затова именно нека хората, преди да сочат човешките недостатъци на свещенослужителите, нека те се запознават с учението на църквата. Това Христово учение, което не се е променяло. И нека те да сравняват Дънов и това, което той е говорил, с това, което е учението на Библията, учението на светите отци. И когато те видят големите разлики, те сами ще си направят извода кой е Дънов и кой е Христос. И затова именно целта на тези книги не беше да ставам някаква скандална личност, ами целта беше хората да се пробудят и те сами да направят този избор. И това е и апела ми към хората, нека те да четат, да размислят, да се молят и тогава да преценят. Идеята за прераждането, която отново се опитва така да се набута в християнството, пак в различни коментари по този въпрос, който в момента се разисква. Имаше хора, които твърдяха, че са християни и дори се опитваха да намерят потвърждение с стихове в Словото, че прераждане има и в Библията. Какво ще кажете ви? Ами аз излично съм анализирал този въпрос, тъй като го считам за много важен. Защото ако действително имаше прераждане, то човек би трябвало да живее по един начин, един от хилядите си живот и просто не толкова духовно интензивно. Мечто, ако има повече живот, аз мога сега да си почивам, така пък следващия живот ще поработа повече. От друга страна, ако пък има само един живот, в който се определя вечната ни участ, както говори Словото Божие в край на краищата, Светия апостол Павел казва на човеците отрено да умрат един път и след това съд. Не е казал, че след това пак ще се върнат. Аз съм направил един детайлен анализ за това дали има в Словото Божие някакви така дори бегли намеси за прераждане. Ами отговор е очевиден. Няма. И разбира се, това е доказано с много цитати и от Свещеното писание. Всъщност съм анализирал и какво говорят древните свети отци за това дали са мисли за прераждане. Всички те говорят, че вярата в прераждането, учението за прераждане по-точно е несъвместимо с възкресението на Христос. Защо? На първо място трябва да се спомене, че ако имаше прераждане, то идването на Христос е абсолютно безсмислено. Защо той е трябвало да умре и да побеждава смъртта? То нищо не се е променило тогава, защото с идването му или без идването му, то хората продължават да си прераждат. Но идването на Христос е важно, защото това е единствения, който е победил смъртта. И когато ние се обличаме в Христос, защото Словото Божие говори, че които в Христа се кръстихте, в Христа се облякахте. Ние се обличаме всъщност в единствения, който е победил смъртта. Нашия път към безсмъртието минава през обличане в Христос.
И това обличане, разбира се, не е само в кръщението. То става и с нашите добри дела, с Божията благодат, участие в таинствата на църквата. Всичко това ни облича в Христос. И когато ние се облечем в Божията благодат и се обличаме в Христос, тогава ние побеждаваме смъртта и ставаме и ние безсмъртни, годни за небесното царство. Значи, прераждането, вие знаете каква е оригиналната идея на индуистските религии, за това, че човек минава през различни форми, и то даже там има и разлики в различните индуистски учения, честно казано, но най-общо казано, душата така се усъвършенства чрез преминаване през различни форми, включително и минерали, животни, растения и хора. Разбира се, това е най-висшата форма, след което, разбира се, ако човек живее добродетелно, той стига до нирвана, т.е. освобождава се от тези прераждания. Новораждане, аз съм го чувал повече във връзка с това, че когато човек действително повярва в Христа от цялото си сърце и се кръсти, за него това действително е едно духовно раждане. И именно затова Господ казва, че който не се е родил от вода и дух, няма да влезе в Царството небесно. И затова тези две понятия са коренно противоположни и не трябва да се правят такива лукави опити за подмяна. Новораждането е когато действително човек получава духовно раждане в Господа. Защо е важно това кръщение? Защото той в този момент оживява. Знае се, че които се кръщават в Христос, се кръщават в Неговата смърт, но и в Неговото възкресение, защото Той е победил смъртта. И затова се казва, че в момента, в който човек се кръщава, той преодолява смъртта. И той става жив за Бога. Докато при това прераждане има ли такова нещо? Другото интересно нещо е, че и в дановизма, и в източните религии не виждаме понятие за грях. Да. Как си го обяснявате? Защото това много се харесва. Аз мога да ви кажа защо те придобиват все повече последователи. По-скоро от психологическа гледна точка ще ви отговоря. Много му е хубаво на човек да чуе, че той е свят, че той е божество всъщност, което трябва само да се осъзнае като божество. За съжаление, това е и древната ерес на агностиците. Както знаете, те са смятали, че между Бог и хората няма онтологична разлика, а че разликата е единствено, че хората са оплетени в материални връзки. И посредством гносис, т.е. знание, те ще преодолеят тези материални връзки и отново ще си станат божество, каквато са били. В този смисъл между гностицизъм, една от най-древните ереси, срещу които знаете светите апостоли как са се борили, и индуизма има голяма прилика. Разликата е в това, че разбира се, индуизма говори за прераждане, докато при много от гностическите секти не се говори за прераждане. Мисля, че имаше само една гностическа секта, в която се говори за прераждане. Но това, разбира се, не отговаря на Словото Божие. Между Бог и Неговото творение има голяма разлика. Разбира се, Бог сам казва, вие сте богове. Така пише в псалмите, а самия и Господ Исус Христос говори за вие сте богове. Но в какъв смисъл сме богове или можем да станем? Божията благодат обожава човека. Свети Максим изповедник казва, че затова сме създадени. Ние да бъдем обожени от Божията благодат. И ние действително ставаме богове, но по благодат, не по естество. И това е пътя, разбира се, на смирението, на следване на Христовия глас, а не някакво самообожествяване, което е първо, че на някакво ментално ниво, което много се харесва, разбира се, но то е абсолютно неправилно. То противоречи на християнството. Много ви благодарим, че бяхте наш гост. Желаем ви успех и много дързост в устояване на истината. Аз ви благодаря за поканата, защото това е възможност все повече хора така да научат за възможността поне да изберат истината. Това е техният свободен избор. Аз ви благодаря от все сърце за това, че вие разпространявате много истини. Благодаря ви. Уважаеми зрители, това беше иеромонах Висарион. Отново книгата Петър Дънов Иванга, пророци и предтечи на Антихриста. Който се интересува от тази тема, можете да потърсите книгата и да я закупите в храмовете в София и страната.